В случай, че българският екип на два пъти печели в това състезание, в крайния етап от състезанието на моста по китайски език, второ място. 在决赛中，便可以来自世界各国的强手，竞争非常激烈，所以这个成绩来之不易。 В крайния етап на състезанието, решителният етап, практицирането2手。 изправени пред фаворитите, дошли от цял свят да се състезават. Борбата е изключително оспорвана и затова една такава победа не идва лесно. 中国有句古话叫“有志者事竟成”。 В Китай има една такава приказка. Там, където има воля за успех, успехът не ще закъснее. 我相信你们经过努力，也一定能为自己争得去中国参赛和留学的机会。